Продължаваме разговора в студиото с колегата Иво Инджев с представянето на новата му книга «Измамата Сан-Стефано». Стигнахме до там да ви попитам защо българските историци десетилетия наред преимначават тези факти, защото те така или иначе, ако са искали, могли са да ги коментират, да ги представят пред българското общество. Защото победителите пишат историята. Волтер е казал, че историята е порой от лъжи. Ние знаем, че победителите пишат историята. Само това, което не си даваме сметка, някои от нас не си дават сметка, е, че България е победена страна във Втората световна война по волята на победителите от Москва. Като част от Червената армия, българите стигат до победния край на войната, заедно с тях дават десетки хиляди жертви, но Съветска Русия пледира на мирната конференция в Париж България да има статут на победена държава. Защо? Защото това е изконната руска политика спрямо България и българите, която най-накрая при Сталин се осъществява. България да бъде покорен васал, в случая окупирана в буквалния смисъл на думата страна. Ето за това победителите ни пренаписват историята. Най-тъжното в цялата работа е, че българите от края на 19-ти и началото на 20-ти век отлично са знаели какви са истинските цели на Русия. Тоест до 44-та година българското общество е знаело... Знаело е, то пак е било разделено, да. Но е било достатъчно широко известно за какво става дума. Симеон Радев, един абсолютно безспорен енциклопедист в българското възраждане, защото неговите корени са във възраждане. И авторитет, разбира. И авторитет, публицист, дипломат и така нататък. Нали, той ясно пише за тези неща, че българите, че това е дълбоко пазена тайна от българите. И други автори пишат, ама искам все пак хората, като четат книгата, да преоткрият, да ни ме преразкажат цялата в рамките на 10 минути. Ние сега преоткриваме тази истина, защото е твърде, как да кажа, гласовита агитката на онези, които искат ние да се прекланяме пред една чужда държава, и то когато сме си построили фалшиви кумири, такива като Игнатиев. Защото Игнатиев, той е наречен и още от комунистическата историография. Краен реакционер, тежък руски шовинист, представител на най-крайните мракобесни кръгове на Русия. Това е Игнатиев. Добре, ма централна улица в София носи именно негото име. Да, абсурд. И не само, те сега го дигат на пиедестал още повече, защото той е борец срещу всякакво европейско влияние. Той е обсебен от тази идея в неговите записки. Българите по никакъв начин да не се допусне да попаднат под европейско влияние. Затова той става все по-важен на руската пропаганда в България, защото профила му съответства на съвременната руска политика. Само че това, което те не си дават сметка, е, че все пак някой ден ще излезе наяве и една негова изключително мрачна страна. А именно, че като министър на вътрешните работи през 1882 година, назначен година по-рано от Александър III след убийството на Александър II, той е назначен с цел да отзъпти, представете си, еврейския гнет, както те са го наричали, на Русия. И той го озъптява. Това е първото законодателство в човешката история, антисемитско законодателство. Антисемитизъм е имало от зараждането на християнството. Още апостол Павел, най-меродавният от всичките, защото той е живял по времето на Исус, макар никога да не се е срещал с него, е пледирал срещу евреите, самия той от еврейски происход. Това няма значение, такива преобръщаници са известни в историята много. Така че в християнството антисемитизъм винаги е съществувал, но никога това не се е превръщало в държавна политика. Русия в това отношение е първенец благодарение на граф, така наречения граф Игнатиев, който облича това в законова форма. Публикувал съм го в оригинал, 20 страници на английски, в точен превод на български. Да прочитат хората и да видят с кого си имаме работа. Той е прототипа на Хайнрих Химлер в Германия. 50 години по-късно нацистка Германия е държавата, която повтаря руския пример. По техния си начин. Също, между другото, вкарвайки вече в германския случай, там е етническата омраза не е толкова на верска, както е в Русия. Е по-скоро на етническа основа омразата срещу евреите. Но това го има и в Русия. Ако прочетете какви неща говори граф Игнатиев за евреите, аз не искам да ги преповтарям, защото не искам това да звучи в ефир. Но в книгата съм го цитирал. Какви ги приказва в интервюта с английски журналисти по адрес и епитетите, които употребява за евреите. Един антисемит е издигнат на пиедестал в България, руски антисемит, на пиедестал за най-голяма почет. И сега руската дипломация натиска българите, примерно кмета Фандъкова, да се откриват нови паметници на граф Игнатиев. При положение, че България е държавата, която върви напред с най-голямата антиреклама в най-голямата реклама в своята история, спасяването на евреите, заслужено. Ние сме спасили евреите и се гордеем с това, обаче те ни пробутват един кумир,
който е бил тежък антисемит, уникален. Добре, как трябва да променим цялото преподаване на историята, цялото възприемане на случилото се в миналото, така че българите да имат реална представа за своята история и за отношенията между България, Русия, великите сили по това време, какво се случва след това, за да си обясним и сегашното настояще. Аз това се опитвам да направя със скромните си сили, да създам някаква обществена нагласа или да предизвикам някакъв разговор, ако е възможно. Защото са запушени много ниши. Но факт е, че се появява медийно подобна книга и бива отразена, например, и от вашата телевизия, е окуражителен. Все пак истината си пробива път. Вижте, ние, българите, трябва най-накрая да разберат, че не могат да се държат повече като средновековни схоластици, които упорито вярват, че земята е плоска. И отгоре на всичко, както е плоска, се върти около Кремъл. Нали, някаква кремоцентрична система съществува в съзнанието на тези хора, което е тотално объркано от гледна точка на фактологията, защото не си познават историята. Ние трябва да си знаем историята, за да вървим напред. Още Паисий го е казал сега. Това е удивително до каква степен са успяли да имплантират в българското съзнание едни лъжи, каквито между другото най-ярко опровергават в самата книга руски източници. Това е спецификата на книгата. Има двама герои в тази книга, които аз пък съм издигнал на пиедестал. Не, че аз съм ги открил. Напротив, те са издадени и на български. Просто българите трябва да намерят тези книги, ако искат да ги прочитат целите. Но това са много-много стотин хиляди страници, сумарно. Извадил съм есенцията. Военните кореспонденти Василий Мирович Данченко и Евгений Утин в своите преки свидетелства от събитията в България по време на руско-турската война застават на пробългарска страна срещу руското мракобесие. Те се възмущават дълбоко от несправдите, които се говорят и вършат спрямо българското население от руското военно командване. Затова ли е нагайката тук? Побоищата с нагайка са били масова практика на руските офицери, с повод и без повод. Ако заподозрат някой български селянин, че не си дава сенцето или го крие нещо, или не е достатъчно радушно ги приема, бой през лицето. Многобройни такива примери са показани от тези двама руски герои, според мен, на които няма нито една улица наречена в България, нито един паметник. А двамата са защитници на правото на българите да бъдат такива, каквито са след 500 годишно османско владичество. Руснаците стоварват при първите си загуби на бойното поле срещу подценената от тях турска армия, при изключително слабо руско разузнаване и надмедно отношение спрямо, както те са очаквали, ориенталската армия, която им оказва страхотен отпор в началото. Особено при Плевен, стоварват цялата вина върху нещастното българско население. Започват силно да мразят и да говорят срещу българските подлеци. Това масово ги наричат при това. Това е определение, което дават от техни благородия в мундири до мужиците, до вчерашни крепостни селени. Масово намразват българите, защото им вменяват вината за това, че те губят войната с Турция, пък българите не ги били подкрепили достатъчно. Но Данченко пита в своите статии, защо по дяволите ние не въоръжихме българите? Защо Русия не въоръжи българския народ? И казва, аз нямам отговор на това. Отговора го дава така наречения граф Игнатиев. Той се бои, той и цялото руско командване и руската държава се страхува от това българите да не вземат нещата в свои ръце. И да се освободим сами. Да, дават оръжие, бердянки стари или каквито да бъдат, най-възможно допотопното оръжие на 6000 български опълченци, които проявяват чудеса от героизъм и спасяват военната кампания на Русия на Шипка. А между другото спасяват и Гурко в Стара Загора. Този такъв любимец на нашите русофили, който е виновник за това, че подстрекава българите в една абсолютно авантюристична конна атака срещу Стара Загора, без разузнаване, без пехотна подкрепа, без да знае, че насреща има огромна османска армия, която си отмъщава след това, докато той бяга с конницата си бързо. Кой спасява Гурко да успее да се оттегли така бързо? Българска дружина от опълченци, която умира до последния човек, за да спасат тях. Но на българите ги наричат масово страхливци и подлеци. Това са посвидетелства на руски кореспонденти. Разбирате, нищо не съм си измислил. Това е важно уточнение, защото някои... Не, най-малко. Защото аз... Оставя ви да кажете всичко това. Виждам, че се вълнувате, но... Ами, то е вълнуващо. Да. Съм с усещането, че когато излезе книгата, срещу вас ще има голяма съпротива. Някой ще каже, че много хора няма да ви повярват. И затова е хубаво да уточните, аз затова казвам, че вие цитирате. Книгата е един огромен цитатник. Да. Предимно на руски източници и оригинали. Огромен цитатник. Вътре има, да не кажа стотици, но много-много десетки цитати от руски автори. Някои от които не са си давали сметка, че това, което пишат, има стойността на самопризнание. Те просто не са мислили, че някой път това ще бъде прочетено от българите с критичен поглед.
отнасят се с имперско презрение към българите, а защитници на българите не са само това, не са само тях. Аз споменах и Гай Воронски, съвременен руски историк, който миналата година излезе с статия, в която преразказва българската история по един изключително доброжелателен път, начин, обяснява на руската публика защо българите имат право да бъдат такива, защо са воювали срещу Русия в Първата световна война така сърцато, за огромна изненада на руснаците. Те са мислили, че българите ще им паднат на колене, като дойдат въоръжени да атакуват Добруджа. А вместо това са инкасирали тежка военна загуба от българска пехота срещу руска конница, което е било немислимо по тогавашните военни стандарти. Генерал Колев също. Българите разбиват така наречената дива казашка дивизия в Добруджа, която се е смятала за непобедима. Представете ли си, това са атаки на нож лице в лице. Не е като съвременната война да стреля с оръдия или с там, не знам точно. Той за това може би десетилетия наред генерал Колев беше просто премълчан, да, забравен. Да. Ами Вазов, дядо Вазов, този стълб на русофилството в България се обръща и по този повод казва: вие иго ни носите ново. Иго, употребява думата иго, автора на подигото. До такава степен българите са били наясни. Наясно са си. Затова съм написал за поробителната война, защото те са се опитали да поробят България и да ви кажа, истинско чудо е, че не са успели. Чак 44-та година стане кога постига. Кога ще е премиерата на книгата? На 9 юли, понеделник, 18:30, каня всички желаещи на премиерата на книгата в градината на хотел Маринела, известен като японския бившия. Лятно време, подходящо място в този смисъл за среща и да представим една книга, която аз смятам, че ще бъде възприета най-накрая като някакво откровение. Да престанем с това да си мислим, че Земята е плоска. Тя не е плоска, е кръгла. Да използвам и това обстоятелство, че вие сте в студиото и като известен журналист международник, да поговорим още няколко минути, имаме и до края на предаването, да коментирате това, което се случи през изминалата седмица. Това събитие, така нареченото споразумение между европейските лидери за мигрантската криза. Тази криза, която в момента разделя Европа и на път изобщо да разруши целия Европейски съюз. Според вас, има ли изход от цялата тази ситуация и това споразумение дава ли го? Европейския съюз е известен с това, че намира изход от всякакви ситуации. Това е съюз на държави, които са свикнали да говорят помежду си от повече приятелски, отколкото противоречиви позиции. И по тази причина аз се надявам това да се случи. Ние обаче се сблъскваме с един сравнително нов феномен, когато най-важният съюзник на Европейския съюз в лицето на президента Тръмп поставя под съмнение някои от тези ценности. Той се явява в известен смисъл съюзник на напъните на Русия да разбие Европейския съюз. Защото мечтата на Путин и компания е Европейския съюз да отслабне, Русия да си преговаря страна по страна, както прави с България, между другото се опитва и много се изненада, че не се получи специално за Южен поток, например, и много се ядоса тогава в лицето на Путин. Това иска Русия, да отслабне, да се разедини и да може тя да манипулира, да шантажира енергийно. Иначе, каква е иначе ползата на Русия да има една бедна Европа? Едва ли? Тя Европа няма да обеднее от това, но ще се улесни руската кампания по дестабилизиране на континента в интерес на имперските им цели. А те си видяха. Това е държава, Русия е държава, която не се колебае да завладява съседни територии. Отново на историческа основа, както с българите, манипулира българите и българското съзнание на историческа основа, защото нищо друго не може да предложи на българите. Нищо в материалния свят, където ние живеем в един западен материален свят. По същия начин имаше голям сблъсък между изтока и запада, изтока в лицето на Русия в Македония. Това преговорите между Гърция и Македония за името са именно такова влияние, нали? Да. Западно и започнаха да заплашват Македония, че те ако приемат условията и направят крачка напред към своята евроинтеграция, ще има тежки последици за тях. В Черна гора те се намесиха директно с опит за преврат. Излезе вече доклад, в който уличава 50 руски участници в този опит за преврат, техни агенти. Това е тяхната политика. Между другото, Черна гора е страхотен удар за руското самочувствие, защото Черна гора е любимото дете на руската дипломация. И това също го има в книгата, съм цитирал Игнатиев, който размахва пръст дори на сърбите, които са в тяхната класация номер 2 сред балканските народи, които те смятат, че може да им служат вярно. И казвам, и вие се бихте зле срещу Турция във войната 1876 година, така че не заслужавате кой знае какви земи. Айде от мен да мине, аз ще ви дам ниш,
който е населен с българите. И той им го подарява в Сан Стефано, който после, за съжаление, се валидизира от Берлинския конгрес. Но същевременно той дава обратен пример, казва, не сте като черногорците, които така се съпротивяваха също, защото те са наистина изключения на Балканите. В един трудно достъпен балкански терен те оказват съществена съпротива на османската инвазия. И той злорадо казва на сърбите, че вие не сте като черногорците, те се борят по-добре от вас с тях. И го казва на братовчет на сръбския крал, който е изпратен. Там да иска земи, да иска разни неща в Одрин, където се подготвя Сан-Стефанския договор. Само българите ги няма там. Отново ще кажа, само българите, така както само българите не са подкрепени никога от нито едно българско въстание от Русия. Никога. Нито с пари, нито с дипломация, да не говорим за пряка военна помощ. Напротив, България е плацдарм за руските походи към Босфора, след което това се превръща в опожарена земя. И Раковски изписал десетки статии на тази. Това е в основата, освен личната му съдба, защото Раковски е предаден от руския консул в Браила на турските власти, когато той отива да се скрие при руския консул, участвайки в браилските бунтове, руския консул, вместо да го скрие, го предава на турските власти. И защо после Раковски бил против руската намеса в България? Интересно. Но той описва подробно страданията на българския народ след всеки руски военен поход. Пристигат руснаците, взимат си каквото искат, реквизиции, водят си бойните действия, подстрекават българите да излязат да ги посрещнат, след което си убират крушите и българите търпат последиците от това. А и десетки хиляди българи биват, според официалната руска политика, завличани в Русия да населват руски територии, което също е част от това. Да, има такива сва. Да. Благодаря ви за този разговор, колега Инджев. По втория мощен път на 9 юли от 18:30 в градината на хотел Маринело е премиерата на книгата «Измамата на Сан Стефано», за която говорихме в днешното издание на темите. Благодаря ви, уважаеми зрители, на вас, радиослушатели, за вниманието. Довиждане, до следващия път.